Бъди като тях, една инициатива на община Царево. Днес сме на гости при Калин Филчев. Здравейте. Един най-младия браснар в община Царево. Той е един пример, който е за младите хора, за успешен бизнес. Едва 18 годишен, даже по-рано, доколкото имам спомен, той стартира бизнеса си. И днес сме на гости при него да сподели как той се развива в тази насока от колко години? Вече 3 години правим. Трета година. Какво те вдъхнови да се занимаваш с браснарство толкова млад? Значи, още от малък, специално съм бил в 7-8 клас, ми харесваше така да гледам такива клипчета, браснарните, известните браснари, световните. И винаги като отива при фризьорката местната да се постригаме, винаги ми е било интересно, нали, тя какво прави сравнение с тях. И един ден, кога беше там при вече 3 години, горе-долу, един мой близък приятел ми каза, че има спешна нужда от стрижка. И знае, че аз съм така въодушевен, че искам да пробвам. И реши да ми се довери. И оттам всичко почна в едно мазе, после в нас, постригах почти 2 години и вече от 1 година съм такова постриг. Доста натоварен, както виждам и колкото пъти аз съм се опитвал да се запиша час при тебе, винаги е трудно да се случи това, не е невъзможно, но винаги има доста хора, което е показателно, че бизнесът, с който занимаваш, тази професия е много положителна. Много нужна на града, щом има такъв наплив от младежи, не само младежи, виждаме, че е доста от най-различни възрасти хора идват при теб. По принцип казват, че в България е трудно да си откриеш бизнес. Ти с какви предизвикателства или изобщо срещане някакви трудности при откриването на този браснарски салон? Особено на тази възраст беше доста трудно, тъй като комбинирано с училище, с личен живот и трудно беше. Срещнахме доста препятствия и искам да благодаря много на моите родители, тъй като те доста ми помогнаха с това да отворя тази браснарница. Общо взето с помощта на най-близките, което е напълно нормално. Да, с приятели също доста са ми помагали. Лично той е идвал да носи дивани и кой ли не носи. Така е, приятелите са много важно нещо в такива моменти, но въпреки всичко, без особени трудности си се справил и вече работиш. Да. Както ми спомена, че преди около 3 години си стартирал тази идея, предполагам, че е било голяма изненада за повечето от твоите близки, познати, учители, съученици. Как реагираха учителите, например, при тебе, когато се случи това нещо? Учителите в началото доста се зарадваха за мен. Изкефиха се, че съм направил нещо самичък. Но особено тази година, тъй като всичко е много натварено, сме абитюренти всичките, лично към тях искам да се обърна и да им се извиня, че доста често съм им казал, нали, че няма да влезна в час, защото съм работа. Но лично подкрепят ме. Мога да кажа, че моята класна доста ме подкрепяла. И съучениците, те също, всичките горе-долу до един се постригат при мен. Са си редовни клиенти и така. Аз също съм на мнение, че няма да има човек от учителите, които не биха те подкрепили, защото това е едно много добро начинание, много добър пример за всичките ти съученици и не само съученици. Повечето от учениците в училището, пример за това, че всеки млад човек с амбиция, който има желание да направи това, което го влече, има тази възможност да се случат нещата. Както спомена ти с родители, приятелите, съучениците, които ти помогнали дори да внасяте и нареждате мебелите. Няма как някой да не откаже и да ти се разсърди. По-скоро ще те подкрепят, отколкото някой да ти се разсърди със сигурност за това, което си стартирал. Така че сигурен съм, че всички са
зад теб. Това е Димитър, съученик на Калин, клиент редовен. Извън камерата разговора, когато си говорихме, ти си един от хората, които са помагали на Калин, за да се случат нещата. Как виждаш неговата работа? В смисъл, ти като негов приятел и като човек, който го подкрепя, виждаш ли развитие в това, което той прави, откакто е стартирал? То разбира се, че има развитие, няма как. Той се вижда, защото постоянно е заед. Има развитие, той почна, както каза, преди от едно мазе, после от тях, сега вече има салон и помагаме. И въпреки всичко, че сте съученици, трудно си записвате час при него, доколкото разбрах, отнема време. Да, трудно е, защото има много ангажимент. Да, много и е трудно. Някои дни предварително и така. Това само може да ни радва. Разбира се. Това означава, че Калин има достатъчно работа, не малко. Защото не е малко даже. Това трябва само да ни радва и той да продължава в същия дух. Да, все по-трудно да му става да записва клиентите. Да, и по-голям салон да отвори. Точно така, по-голям салон да отвори. Живи здрави, начинанията предстоят, така че винаги има възможности за още. Да, разбира се. Както всяка една работа, най-вероятно и тази изисква постоянно надграждане. По принцип, най-вероятно си ходил по разни събития, които са с такава обучителна цел. Какви умения или уроци си придобил в твоята професия, които смяташ, че си от полза в кариерата? Значи научих от браснарството, че трябва, както всичко, да бъдеш постоянен, да бъдеш доста сериозен и само с яко бачкане и с натискане стават нещата. Постоянство и винаги трябва да се развиваме по нови семинари, по всичко трябва да се ходи, състезания. Да, защото се вижда да съм ходил на няколко. Точно така, защото предполагам, че точно по тези семинари се научават новостите във всяка една професия. Винаги има новости в една професия. Да, защото там отиваме и се запознаваме с хора, които са на по-високо ниво от нас в браснарството и обменяме опит просто. Както се казва в повечето случаи, човек се учи докато е жив. Да. Как виждаш това прекрасно местенце в бъдеще, като развитие? Представям си го също и в друг град, не само тук. Мисля в близките по-големи градове като Бургас, в близките села също, които са така курортни местенца, да направя някоя друга браснарница. И да наема момчета, които да обучавам, да се учат и така да се развиваме заедно. Това е една прекрасна инициатива, която си подел, което показва твоя предприемачески дух и най-вероятно Sunake Shop ще се развие доста в бъдеще. Да се надяваме, да. Да. И това е показателно, че младите хора имат желание и хъс за работа. Не както доста хора споделят, че младите не им се работи, били мързеливи. Това е едно доказателство, че всеки един млад човек има тази възможност, мислейки как може да се развие, да си развие собствен бизнес, дори с няколко браснарници в околността. Какво би дал като съвет не само на завършващите, на твоите съученици, на твоите връстници и на по-малките, които им предстои да приключат с образованието си? Бих им споделил това да правят това, което обичат, да не се отказват лесно в нито един от случаите и ако правят нещо само единствено за пари, то няма да се получи. Всичко започва първо с любов към работата, аз мога да кажа, че си обичам работата и вече успеха идва след това. Точно така, правилно. Това е един много интересен отговор. Не интересен. Това е много правилен отговор с послание към всички млади хора, които искат да стартират свой собствен бизнес. Добре въпрос.
Каква смяташ, че е ролята на образованието за бъдещето на браснарския бранш според тебе? В смисъл, има ли необходимост от повече обучение за млади хора като теб? Защото, доколкото разбрах, ти си се, така ако мога да се изразя, надъхал от интернет, но твоето мнение, какво смяташ ти? Необходимо ли е дори едно мини училище за браснари? Със сигурност. Според мен е доста важно образованието, независимо в каква насока ще бъде то. Примерно, браснарството трябва винаги да се учим от хора, които, не само хора, които знаят нещата на теория, трябва да знаят практиката, трябва да бъдат добри браснари. Не може да се научиш от човек, който просто знае как се постригва, не е фаща машинка през живота си. Да, и важно е със сигурност образованието, защото без него сме за никъде. Най-вероятно, според тебе, наистина имат необходимост за млади хора като вас, които имат желание да научат тази професия. Има нещо като обособен център, може би, да не е училище, защото в днешно време училище за браснари звучи малко грандиозно, но въпреки всичко считам, че една академия за браснари би спомогнала много за... Да, академия за браснари. По принцип в България, в София има академия, аз съм завършил в една такава, но не е нещо точно обособено като академия, не е толкова известно, ако не се разтърси, човек не може да го намери. И другото, което е доста скъпо. Самото обучение. Самото обучение, според мен, трябва да бъде, за така младите, трябва да бъде една идея по-достъпно, тъй като не всеки може да се позволи такова обучение. Нормално е, стартираш бизнес за млад човек като тебе, ти както си стартирал на почти 16 години, ако нямаш помощта от най-близките, просто няма как да ходиш на такива курсове най-вероятно. Да. Даже съм склонен да мисля, че чрез такъв тип обучение Академията Хикс, ако има такава, може да изпраща и бъдещи браснари в чужбина на обучение, което ще им подобри подготовката. Ами, какво да кажа? Мога да кажа само много огромно благодаря на Калин, който... Аз също искам да кажа много огромно благодаря към тебе, че ми отдели времето си и да. Малко се притеснява нашия домакин, но това е напълно нормално. С пожелание да не спираш в това, което правиш, да продължаваш да се развиваш и искам да кажа на нашите зрители, че това е човек, изключително млад човек, започнал бизнес в Царево, напукна всякакви дори икономически проблеми с отварянето на салона. Човек, който обича професията си и доказва, че щом обичаш нещо да го правиш, може да го развиваш в собствен бизнес с мечти за разрастване. Това е един показателен пример, че младите хора в Царево имат база за започване на бизнес. Благодаря на Калин. Аз също благодаря.